Добре, аз съм Христо. И днес обещах да ви направя урок как да можете да снимате клипове, но с някаква програма. Добре. Влизате в Google и пишете KingRoot. Цъкате първото. Избрах се похваля, това е нова програма, с която снимам. Надявам се да не ви лагва, като предишната по-добра е според мен. Така. И нали цъкате Free Download. Чеца малко. И сега ще ви излезе ето това. KingRoot. Ето там първо ще ви излезе едно, къде трябва да го цъкнете. След това едно 3 нещо си беше, забравя го. И нали след това ще ви се появи ето това. И вече ще ви е готов телефона рутнат. И така, значи, мисля да оставя един линк към описанието на другия ми канал, на който казах, че ще правя клипове. На другия ми канал ще снимам на FIFA 15 и така. И това беше всичко от мен. Дано съм ви харесал. Дано да ви е помогнало това нещо. И така, забрах. И как да снимате видео. Забрах. Пишете СКР. Ето. И това ще излезе първо до SKR Pro и SKR Free. При SKR Free гадното е... Чакайте. Филтър си не усвои. При SKR Free гадното е, че ще ви трябва истинската версия. И именно това е SKR Pro. Трябва да си теглите SKR Pro. И така. Или пък може да си изберете или е тази, или SKR Pro, или или тази ли е? Да, или тази. И някой си изберете просто, но да не пише много root, защото не стават за нищо. Тайна видеорекорд, това също мога да излага. И тайна видеорекорд записва на HD. И това е всичко от мен. Ето виждате. Но аз съм под това, което е по-добро. И както виждате, това е всичко от мен. Обещах да снимам на това и ще има линк към описанието до другия ми канал, който е качвам FIFA 15. И така. И до другия клип.